видео обяснява дифузното осветление. Дифузното осветление се използва за оглед на предния очен сегмент на окото. То е подходящо за изследване на слъзния филм и поведението на контактната леща след поставянето й върху окото. При дифузното осветление окото се осветява с дифузен сноп светлина. За да се постигне това, дифузорът се поставя пред светлината и осветителното рамо се отклонява от 30 до 50 градуса, така че дифузната светлина да попадне странично на окото. Освен това, осветеността се намалява и ширината и височината на оптичния сноп се задават на максимален размер. За този тип осветление трябва да се избере ниско увеличение. Зоната за наблюдение се фокусира с помощта на джойстик. Сега може да започне изследването на предния очен сегмент. При проблеми с фокусирането върху слъзния филм може да си помогнете като първо фокусирате върху ириса. Във втората стъпка продължаваме с издръпването на биомикроскопа до появата на видими частици в слъзния филм. И накрая като резюме на това, което трябва да се настрои за дифузното осветление. Поставяне на дифузор, завъртане на осветлителното рамо между 30 и 50 градуса, намаляване на осветеността, максимална ширина и височина на оптичния сноп, фокусиране върху зоната на наблюдение.